Доктор Георги Манчев е завършил медицина в Медицинския университет в град Пловдив с специализация по ортопедия и травматология. Има множество сертификати за ендопротезиране на големи стави в Германия, Швейцария, Австрия и други. Като началник на отделението по ортопедия и травматология в многопрофилната болница за активно лечение Света Каридат, той използва най-новите методи за импланти и протези за ендопротезиране на колянна и тазобедрена стави. Доктор Манчев е член на борда на директорите към болницата. Здравейте от Пловдив! Екипът ни се намира в многопрофилната болница за активно лечение Света Каридат. Имам удоволствието до мен вече да е доктор Георги Манчев, който е началник на отделение ортопедия и травматология. Здравейте! Здравейте! На ваш терен започвам с въпроса: какви са вашите пациенти, пациентите на болница Света Каридат и с какво вие сте по-различни от другите болници? Нашите пациенти са всички пациенти, които имат нужда от качествена здравна услуга. Ние се стараем да спазваме моралните и етични норми на медицината и практиката и да не разграничаваме пациентите си по това дали са възрастни, млади, бедни, богати, осигурени или неосигурени. Как, по какъв начин, в каква степен използвате иновациите и новите технологии за лечението в болницата? Винаги. Стремим се винаги да ползваме иновации, нови методи, начини за работа и оказване на медицинска помощ. Разбира се, в екипа, в който работя аз, винаги стъпвам на медицина, базирана на доказателствата. И след като внимателно съм проучил съотношението полза-риск за самите пациенти, смело и така, смея да кажа, постоянно и винаги използваме новите неща. Доктор Манчев, как се създава ефективен баланс между качествената здравна услуга и достъпните цени? В България това е нещо доста трудно. Имаме сериозни предизвикателства пред това да осигуряваме качество на услугите, винаги висок стандарт за нашите пациенти, с оглед факта, че една част от здравните услуги, клинични пътеки или каквото там използваме за работа и финансиране, не винаги са достатъчно добре финансирани. Но въпреки това, разполагаме с достатъчно богат набор от методи, импланти, пациентите имат известна свобода на избор, включително и финансова, така че сами да преценят кое би било удачно за тях. Аз започнах в анонса. Вие сте началник на отделението по ортопедия и травматология. Как създавате своя екип? Как избирате хората, които да работят с вас? Кое според вас е в основата на професионализма? Създаването на добър екип изисква много години от живота на всеки от нас. Ние имаме зададена добра линия от по-възрастни и опитни от нас колеги. А пък, за да продължавам да го правя, се старая да подбирам състав на персонала, който е квалифициран и продължава да се квалифицира, за да можем да отговорим на повишените нужди и изисквания на нашите пациенти. Какво бъдеще виждате пред себе си и пред болницата? Добро. Аз лично смятам, че с екипа, който изграждам, с неговата квалификация, с отношението и професионализма, ни очаква добро бъдеще. И какво си пожелавате? За какво мечтаете в професионален план? Мечтата ми е да изградим една добра структура с името, добра структура и добра кауза, бих казал, с името Света Каридат, която да се наложи все повече на пазара на медицинската услуга, не само в областта и в страната. И мечтая за една по-добра България, за една добра истинска здравна реформа, която да даде възможност на хората да имат достъп до качествени медицински услуги и да са доволни от тях. На всички хора, както започнахме в началото. На всички хора, да. Аз също ви го пожелавам успех на вас и на болница Света Каридат. Благодаря ви. Останете с програмата на Код Хелт.